Здравейте, дами и господа, аз съм Детлес HQ от HQ Gaming и съм тук с... Да, Клиница HQ също от Gaming. От HQ Gaming, да. Да. И дами и господа, както ви обещахме в първия клип, аз, Детлес, ще правя поредица на Дитя Сан Андреас. А той със сигурност ще прави на 2012. Да. Сега той ще го скипна. Сори, ако сте искали да го гледате, но аз тази игра ще превъртам за 50 път, тъй че това не е достатъчно да го гледам. Уи! Да, първа минута фейл. Педал. Първа минута фейл, дами и господа. Това за мен е нормално, тъй че... аз играя, да знаете. Но малко да лаги. Ще записа на една яката игричка. Assassin's Creed 2, ако искате му да прави на нея поредица. Не гейша, защото на гейша му не стане. И ако не знаете, аз казвам Радостино. Аз казвам Джорджи. Джорджи. Да, скоро ще си взема в предлаганите игри, на които да цъкам. FIFA 5. Може и FIFA 14 между другото. Може между другото или ще правиш? Ще правя на FIFA 2014. Всъщност ще правиш ревю. Ще излезе играта, със сигурност ще направя ревю на FIFA 2014. И ще направя някаква поредица, нещо като... Кариерно. Да, кариерно, като тази поредица деца ще правя в 2012. Също скоро ще си купувам Майнкрафт. И дами господа, сега ще видите как поглъщам кола. Какво се гледаш конзолата, аре? Това е майка му опа. Сори. Sweetie Candy. Май сега ще карам коледета пана. И да, скоро ще купувам Майнкрафт. Скоро след една седмица. И ще правя сигурно Let's Play Майнкрафт или нещо подобно. Survival. Да, Survival. Може и да направим някакъв Survival в някакъв сървър. Да, и ако го правим в някакъв сървър, непременно ще дадем IP-то за него. Естествено. Да цъкате с нас. Камон! Теба отбавно. Дига хига. В тя са дет трябва да бягам от тях. Да. Чек, ще ми съхна в мадята, май ще читам. Няма читва жени. То спорт не е жига. Съм как Веном, няма читвам. Нищо че читваш. То спорт не прави. Един-два пъти. Един-два пъти, ама като ни прави полицата, като си фриграндах, нали? Нали? Като сейфни, читва. Бам! Депсва. Да, сега само се оридва, но няма, защото съм свесен човек. Да. Имаш. Сама и насам щях да идваме. Аз съм запомнил всичко да ми и трябва да минеш през... Тук надясно и ще мина през нейбърхуда си. Your friendly neighborhood Spiderman. Spider-Man. What the fuck? Your friendly neighborhood Spider-Man. Motherfucker. Сега трябва да минеш през това мап. Да, през това нещо. Чудо на чудесата, което е за колелета. Много чудно. И скейтборди. Макар че няма скейтбордове в... I believe I can fly. Go. Come on, nigga. What the fuck? Бах ти го режете, бе. И сега си наляво, после наляво, после наляво. Само напред. Само напред и сега се състезаваме с Райдър, или там както беше, да, Райдър значи. Да, и... За сега съм първи, който последни неразвалено яйце или муаха. Опа, се бъсна. И дами господа, спечеля това състезание. Хач! What the fuck? И сега тук ще видите мега актив байки скилове на Райдър, сега ще видите как прави предна. Ще дига предна. Напредна. Ще дига предна. Ето. Ей сега ще дигни предна. In this moment. Yay!
И аз мога така. Обаче в реал лайф. Печенка са кефи. Бивам предна, лека бос. Не си се чувствам много в реал лайф. Не се участвал в знам в реал лайф. Опа. You can save a vehicle, okay. Respect plus. Музиката на победата. Дами и господа, часът на Сан Андреас там е 13 часа и 12 минути. И това е нещо подобно на нас, защото в момента при нас е 12:30 или 40, тъй че близо сме времевата линия. Да, вече не. Майко... Фейл. Този клип ще е днес, ще е качен днес, който е 27 мисля, че. Ще ви кажа. Днес е 27 юли. Кой пак не звъни да бъде? А? Кой пак не звъни да бъде? Опа. Днеска е 27 юли. И днес той ще... По принцип той трябва да качва, но може и аз да кача клип, в който... Абе, може да не са редовни всеки ден аз той, а може да качваме по два клипа на днес, един аз, един той. Да. Както ми скимна. Сега отиваме Райдър. Ще да си прави прическа. Да, господа, сега ще намаля музиката, защото сигурно не начувате. Със сигурност няма да се начуви. Това нещо фейл ще е да говорим и ти да не се начули, че. Сега ще видите скиловите ми на... Скиловите ми на... Нищо. Залива. Сори, дами и господа, не мога да дрифша, защото тъпата ми игра забива. Оправдание. Да? Дори като мога да дрифта. После ще ходим май за пица. И сигурно ще имам тайно, сега ще свършвам да си епизода. Не, нашите епизоди са 15 минути, пък ние сега сме някъде 8 минути в клипа, тъй че може още нам се да направим, или винаги на края на клиповите последните 5-6 минути да се фрируваме и тъй. Да. Значи кога ще ставим си фрируваш. Маняк с песа, с пацията. Не искам да видя дали мога да мина. Това не съм се поискал да видя дали мога да направя и без да си взема прическа на кадър. Без да ме правя. Си с мустак. Нали, Никола? Окей. Аз съм афро CG, не? $500, пък с 350. Осъзнай се. Фейл. Това майка с мустак и някаква брада там готвим. Перфектно е. Взимай. Долната беше сега. Долната беше. Искам така... Мустак. Искам се мусташи. Yay! She has a mustache. Не знаеш, че можеш. Колко she She каза го? Да, she has a mustache. Пък трябва да кажа Виж, нали Никола? Окей. Райдър така я казва. Масея пуши там прави дрен с чимка. Масеец пуши ало. Много съм готно съм пушил. Много сме известни тук с нашите масета. Да. С нашите до пета. Да. Да. The Well Stack. The Well Stack пица. Не. Pizza. Не. Welcome to Ibiza. Добре дошъл в Ibiza. Welcome my Duda. Welcome to my Duda. Epic film. Няма мрежа, ще заплаща с юморът. Трябва да скъбиш първо. Не, ще му бъде безплатно. Дай измества, докато повърнеш.
Връщай. Горе. The full rack 10 ля лата. Фуки. Така ле, Знаеш, какво бих направил сега, като си излядат тия манеци? По-хубаво да отида да го убия и то си да му взема пушката. Шит. Ще можеш ли да се върнеш да му вземеш пушката, да го убиеш? No. Ще го пусне. Много го сблъсна, да. То ще жи поедам честно. Защо не го сблъска и да му вземеш тъпата пушка и да си въоръжен като котка? Не знам, имам господа, сега беше нещо аматьорско дъвчама, поне беше нещо. И аз тук сега къж са кефа на музиката, но е повърнати. И това винаги обичам го правя... Да. Емоджи. Дами и господа, сега последните 2-3 минути ще се ромванете, но първо ще сейфвам. И после сигурно ще правим мисията на Смол, която май трябваше да слагаме графити или забрал съм. Майко! Искам да взема от това. Аз това. Това 20 дами господа. Това е нещо като Easter egg. Ако не знаете какво е Easter egg, това е... Аз не знам какво е, вижте го в нета. Но това беше списание на дитя 20. Тук фашън... Рок. Фашънисткас. Тръст. Му и да поиграем на конзолата. Дами господа. Давай ми отпора, аз тая спалхо. Дами господа, аз имам една камера, на която мога да снимам на конзолата си, имам PlayStation 2. Аз имам PlayStation 5. Знаете ли, че имам PlayStation 5? Какво се стреля?